Ето са на една кука, вътре са пълни с силиконова вата. Ми аромата е безкрайно ценен, има успокояващо действие, подобрява кръвообращението от пусто. Това е на къде тръгна? Връщате се вкъщи, много сте уморен. Ми, взимате си едно прахче, разтваряте го, но трябва да сте хапнали. Всички ще покажи змията. Айде бе, че естествен пробиотик за нашия организъм. Помага за кръвоспиването. Може да вади перони тук. Българско е. С любов към България. Здравейте, приятели! С настоящото видео искам да ви покажа изложението Българско е, проведено в град Сливен през 2023 година. Основната цел на Българско е да популяризира и подкрепя българските творци, занаятчии и малки производства, защото те са много съществена брънка в икономиката на България. Следващия, моля! Лезе в роля! Айде, лапка не В рамките на 4 дни на Българско е участваха над 30 творци и производители на сувенири от дърво и плат, медальони, парцавени кукви, билкови сапуни, строговано дърво, градинска и битова керамика, свещи, вино, мед, дървени играчки, бижутерия и много други интересни изложители. Изложението Българско е се наложи в много градове – Хасково, Стара Загора, Сливен, Бургас, Созопол, Свещов, Севиево, Смолян, Пловдив, Кърджали и други, като най-доброто и най-желано от граждани и гости на градовете. Пожелавам ви приятно гледане! Здравейте! С любов към България! Здравейте! Вие ли ги произвеждате тези неща? Няколко думи можете ли да ми кажете за тях? Нещо, което би било интересно за хора, които нямат досег с такъв вид продукти? Какво да ви кажа? За технологията на произвеждане? Технологията, плитат се на една кука, вътре са пълни с силиконова вата, хипоалергична прежда, децата много ги харесват, много им се радват. И затова ги плета, защото ми доставя удоволствие. Да. Много са хубави, наистина. Благодаря. Пожелавам ви успех.
хубав ден. Здравейте. Ние сме единствения производител на тубероза в България. Оглеждаме това растение вече няколко години. Самия аромат е безкрайно ценен, има успокояващо действие, подобрява кръвообращението, отпуска напрежението в мускулите, хармонизира, балансира. Невероятно растение. Една от най-ценните съставки в парфюмерията. Имаме честа ние да го отглеждаме в България. Много хубави продукти, наистина. Благодаря. Пожелавам да сте. Thank you.
Две работи, не? Здравейте!
Здравейте! Мързе!
Сам на билишко е. Авторът, нали, производителят на това да бъде, защото производителят е син на професор доктор Иван Мурков, наш прекрасен микробиолог в Пловдив. Знаете, колене при него са учили, нали, и той е направил тези прекрасни продукти, защото са истински. Това е пробиотиците, които действително работят. Има разработките само за най-различни болести, нали? И са истински поради това, че в тях има това, което липсва в нашия хляб, в хляба и в млекото. Това са фамилията, познатата на всички ни, бактерия Bacillus bulgaricus и си е и тяхното семейство. Аз не съм биолог. Нали, но съм техни фен, да. Защото това, което те правят, те си така, работят с лекари, пловдивските лекари се ползват от това, на доста хора са им свалили операции и е много важно при тези храни, които ние ядем и не са природосъобразни, винаги има много проблеми с тънките черва и дебелото черво. И когато малко се помогне, за да може да се влезе в норма, там нататък започват постепенно да се справят и другите системи да се нормализират. И затова аз много ги харесвам, лично ги ползвам. Нали, последната им разработка, която е антигрипал, т.е. антивир форте. Изключително.
само че с зима, в първите моменти на разболяването. Тоест малко гърлото нещо заболи, малко кремичка, умора повече, нали. Връщате се вкъщи, много сте уморен. Ми, взимате си едно прахче, разтваряте го, но трябва да сте хапнали, защото има много витамин С вътре. И ако ви е раздразнен и по-отслабен организма, може да ви е комфортно. Да. Така че благодаря, че искам това да стигне до хората, за да може да се лекуваме с нашите неща. Да, ще стигне. Благодаря много. Хубав ден. Здравейте, няколко думи за продуктите. Можете ли да ми кажете? Мога, да, мога да ви кажа. Имаме ябълков оцет, имаме винен оцет за вкусяване на салати, имаме сироп от черен бъс и сироп от зелено орехче. Като ябълковият оцет е полезен с това, че е естествен пробиотик за нашия организъм, помага за кръвосмиването и може да се пие по една-две супени лъжици в чаша топла вода. Винният оцет може да се използва за салатите за вкусяване. Сиропът от базак е много мощен имуностимулатор, той е богат на витамин С, на много антиоксиданти и зеленото орече е много богат на йод. Може също така да се пие по една супена лъжичка. Благодаря много за информацията. Хубав ден и успех. Как съм почитател на почитателите на
любов към България.
Здравейте. Много голяма брадата. Да. Снимай я. Хубава изработка, браво. Ръчна. Вие ли ги произвеждате? Да, ръчна изработка. Супер, браво. Не ще го пуска да видим. Най-малката братва. От какво? От племещето Оре Плуга. От племеш, а това е направено от дискова брана. Дискова брана сатъра е вечер. Вечен сатър. Да. А тия празбички също са, също е стомана, закалени, направени както трябва. Е тази празбичка може да вади перони тук и тук може да вади перони. То е всичко, то е ковано. Вие ли ги произвеждат? Да, аз ги произвеждам. Аз съм учителя и ги произвеждам. Добре изглеждат. Да. С любов към България. Хайде вън да ти за бутекцин. Кепва ще кой да идва? Девушка са смит. Девушка са смит. Ева ти лице са добри. Ева ти лице са добри. Ева ти лице са добри. Хайде бе. Хайде. Добре, отивай там. Тео, да отиде да види змити. Покажи на Тео змити. Ей, идва, за змията. Где буду кататься? Здесь. Ай, покажи. Как и мне глядит только. Я тебе как-то в кем угодно. Специально ты много было. Тебе просто есть ключи. Нет. Давай!
Честит празник на тебе! Thank you.
любов към България.